Тя да ти готви, тя да ти пере. Ама ще градства. Ще готви, кой ще прави? Етрийската. Мика, ти знаеш колко е мултифункционална е дрийската? Какво ти каже това прави? Сега да кажа, прибирай се веднага пред Бога. Виж ми тази песен. Аз пее по-хубаво това правя на всеки фест. Той пише 15 песни балади пусна, но която покама ли да знам. Ако сме още на чашко, ром ще стоя. Виж реве? Тихо си, Матравски! Ще загаса тока, ей. Ти остави тока, че ти ба майката на тялото. Та песен аз съм е пяла, преди 5 години га пяла. Виж колко хубаво пях. Дай! Тогава не бях прегракнал. Още мед я бях, мед. Да, и беше рус. Кога съм бил рус? Оле! Рус, долу ма да съм бил, горе никога. Никога. И задържаш едната тебе, бе. Не знам кое е ставало, съм бил пиян. Така опитне вече, много напред.